Да го пускаме или без кутия? За хейтерите. Да метнем елексирчето, бе. Как ще метнем елексира? Нали кеновете са много чувствителни на удар. Как бе, той се пръст. Да, тестваме, бе. За хейтерите специално. На елексирчето ще му отива бяла хартийчица. Бялата разтегателна хартия на Брайтсток. Също толкова ефективна и малко по-красива. Ето, елексирчето ще остава вътре. Да го пускаме или без кутия? За хейтерите. Давай без. Айде. Така, понеже от толкова много тестове малко ожаднях, айде моля те да ми пуснеш елексирчето, да видим дали ще оцелее за да си пина. 3, 2, 1. Да видим. Само искам да дадеш детайла. Дали има някое ръбче нарушено, нищо, че етикета ни е залепен на криво, но дали има някое ръбче, нещо, проблем някъде. Ето. Доказателство, че това е елексира, който метнахме. Очаквам вашите следващи предизвикателства.